още няма и минута изиграна, ще има и още доста време, в което той да се възстановява. А Виктор Василев също е с проблем и няма да може да вземе участие в днешния двубой. Това до голяма степен прави силно ограничен избора на Росен Кирилов на футболисти, на които ще може да разчита в хода на среща. Е любопитно какво ще се случи с Славко Матич, с Септември, с Партизан Белград. Всичко това обаче в следващите дни. Първи точен изстрел към вратата на Краси Костов. Той успя да избие. Атаката на Септември продължи. Тиначков, в Септември загуби топката. Възможност за гостите от Враца. Пропуск след подаване в двубоя. Още една грешка от Септември в много опасна зона. Чудесно беше подаването. Сантиметри разделиха Венци Христов от това да засече подаването на Жан-Пьер да Силва. Димитър Костадинов потърси да продължи топката в дясно от себе си. Атаката на Септември продължава. Сега пас към Костадинов. Хубаво първо докосване, след това малко по-дълга сякаш дойде топката, за да се умее Димитър Костър. Това бе обещаващо нападение на Септември. Много хубаво Димитър Костадинов успя така да докосне за първ път топката, че да си създаде преимущество, елиминирайки Мартин Кавдански. Центрира в наказателното поле. Топка, която минава много близо и опасно до вратата на Димитър Шейтанов, но без да може да намери очертанията на вратата на Шейтанов. Хубав беше паса в наказателното поле. Добър беше изстрела с глава и късмет за Шейтанов, че удара не попадна в пределите на неговата. Постепенно да изградят своята атака. Кавдански към Дани Генов. Хубаво видя, че Генов е сам на левия фланг. Добро първо докосване. Дани Генов пробва изстрел. Право в обсъга на Димит. А това ще бъде традиционната минутка пред двата отбора. Пьер да Силва. Жан-Пьер да Силва отдясно. Хубаво центриране. 1-0 за Ботев Враца. Още преди да изтекла една минута от началото на срещата на второто полувреме, Мартин Кавдански бележи попадение. 46-та минута. Ботев Враца излиза напред в резултата. Хубавото центриране на Жан-Пьер да Силва. Великолепна индивидуална работа на Жан-Пьер да Силва на десния фланг и след това груба грешка в отбраната на Септември, защото двама футболисти на Ботев бяха оставени срещу Мартин Стойчев. Ако Кавдански не бе реализирал зад гърба на Стойчев, имаше още един футболист в зелено и бяло. Отчитаме великолепната индивидуална работа на Жан-Пьер да Силва. Чавдар Ивайлов се засилва. Изстрел към вратата. Топката мина в страни от вратата. Димитър Шейтанов само изгледа удара на Чавдар Ивайлов. Късмета за Димитър Шейтанов бе на лице. Не съм сигурен, че ако топката бе в очертанията му, Шейтанов щеше да реагира. Ако това е така, докато Ботев Враца ще бъде домакин на Локомотив Пловдив. А в този момент домакините изравняват резултата. 79-та минута, Септември възстановява равенството. Валери Божинов. О, Валери Божинов има защо да празнува. Ето още веднъж хубавия пас на левия фланг и начина, по който се развива атаката за Септември. Добър пас към Реди Каса. Малко щастливо топката достигна до Атанас Кабов, но
нямаше проблеми за Кабов да я насочи във вратата на Красимир Костов. Нищо не можеше да стори стража на Ботев Враца. Септември изравнява. Бран Пере се пребори за топката. На близката града е пратена топката. Удар, който минава в страни от вратата. Още един шанс за Септември. Сякаш физически тима на Ботев Враца отстъпва в последните няколко минути. Нали пък врачани не се прибраха твърде рано в собственото наказателно поле. Ето го подаването на Екут Рамадан към Кабо. Топката минава встрани от вратата. След като реализира в 79-та минута, сега бе много близо до вторият си гол в мача.